Здравейте, приятели! Laptop.bg успява да се здобие с модел, който все още не е предложен на пазара за лаптопи. Това е Acer Aspire M3. Затова бързаме да ви го покажем. Може би бъдещото название на този лаптоп ще бъде Acer Aspire Timeline Ultra. Не знам дали това Ultra идва за Ultrabook, но при всички положения от Acer най-вероятно са целели и много успешно са се справили с задачата да направят пълноразмерен 15,6-инчов лаптоп, който има ниско тегло и тънък корпус. Корпусът на този Acer Aspire бъдещ таймлайн, предполагаме, ще бъде между 19,7 и 20,7 мм дебелина, а също така предлага 15,6 инчов дисплей, както и тегло от около 2 кг и 300 грама, което го прави наистина много лек за размерите си. 15,6 инчовият лаптоп предлага 1366 по 768 пиксела резолюция. Това е стандартната HD Ready резолюция, както и разбира се достатъчна яркост от две станите, която да осигури комфортна работа на просторния дисплей. Сиво и черно като комбинация в дизайна. Веб камера и микрофон също са добавени към този лаптоп, разбира се, накъде без тях. Просторният тъчпад предлага мултитъч функции, които предлагат работа с няколко жеста, разпознават жестове на вашите пръсти. Клавиатурата е островен тип с бутони, които са, разбира се, разположени на разстояние един от друг, като единствено сивото прави разлика между черния дизайн, който е в целият корпус. Повечето от портовете са изнесени в задната част на лаптопа, така че да освободят място за стилния корпус, като едновременно с това го направят и по-тънък. Качеството на изработката е много добро, като единствената ни забележка по-скоро е по отношение на пантите на дисплея, които биха могли да бъдат малко по-затегнати. Машините като цяло се предлагат с Intel Core i3, 5 или 7 процесорите от нисковолтажната серия на Intel, за да предложат по-продължителна работа с този лаптоп, като разбира се в комбинация с това той може да бъде поръчан не само с стандартни твърди дискове, но и с SSD, което ще направи доста по-икономичен лаптопа в това отношение. Плюс Nvidia графични карти, Nvidia GT640M, определено една карта с отлични качества според нас. В задната част имаме изнесени 3 USB порта, единият от които USB 3.0 HDMI, мрежов конектор, както виждате, както и вентилаторните отвори. Повече за този лаптоп Acer Aspire Timeline Ultra можете да намерите на news.laptop.bg или да получите повече информация за него на laptop.bg.